Балашова, изпълнителен продуцент в Арт Център Компас и водещ. Започва поредицата от предавания Здрав дух, здраво тяло, с които ще ви помогнем да изпуснете малко пара и да спрете тиктакането на часовника поне за 1 час. В предаването ще ви запознаем с много интересни събития от България и целия свят. Ще наблегнем на здравословния начин на живот, чрез природни продукти и вкусни рецепти с тях. Ще ви докоснем до видни личности от културното и духовното общество в България и света. Ще каним гости, автори и изпълнители на релаксираща вокална и инструментална музика, поети, а също диетолози, лекари, известни треньори по източни бойни изкуства, йога инструктори и други интересни личности и специалисти. В рубриката "Представяме ви" ще ви запознаем с известни спортни и йога клубове и фитнес центрове, ще ви информираме за биомагазини и магазини за безопасни добавки и витамини, както и за много други важни и полезни неща. Очаквайте да хвърлим поглед и към изтока, като разучим неговите духовни и интересни практики, обичаи и философия. Всяко предаване от поредицата ще завършва с рубриката "Да релаксираме", която ще ни помогне да презаредим батериите си чрез медитация, дишане и различни упражнения. Пожелаваме ви интересно и приятно изживяване с първото издание на новото предаване "Здрав дух, здраво тяло". Ще започнем нашето предаване с рубриката "Какво, къде, кога", с която ще се запознаем с някои интересни новини от България и света. На 21 юли тази година за първ път се отбеляза Международния ден на йога. На 11 декември миналата година Общото събрание на ООН прие резолюция, по силата на която 21 юни става Международен ден на йога. Инициативата за това е на индийския министър-председател Нарендра Моди. Националният дворец на културата в София също отвори врати за древното учение по йога. Събитието включи практики, лекции по йога и аюрведа, щандове с йога, издания, сувенири, както и индийска, вегетарианска, веганска и континентална храна. Практики по йога със свободен вход се състояха в градовете Пловдив, Свиленград, Бургас, Варна, Русе, Велико Търново, Габрово и Перник. В непосредствена близост до централния плаж и пристанищния вход към морска гара е обособена йога зона на открито в Бургас. Йога зоната представлява широка открита дървена платформа с колонада, ситуирана в паркова среда. Отгоре има вуали от плат, които спират падащите листа. Ползването на зоната е безплатно. Сдружение ТИ ще дава безплатни уроци в новата йога зона. Безплатните курсове са всяка сряда от 18:30 и всяка събота от 9 часа. Единственото, което трябва да носите, е собствена постелка. Бутилката Hydrate Me започва да свети, когато усети, че може би сте дехидратирани. Създателката Надя Нгуен и екипът ти са разработили умната бутилка, която използва сензор и мобилно приложение. С помощта на Bluetooth връзка приложението следи колко вода сте изпили и пресмята колко още ви е нужна към момента на базата на физическите ви данни. Компанията Samsung Electronics Tunisia създава Backup Memory, мобилно приложение, което работи като стимулатор на паметта за пациенти с ранни симптоми на Алцхаймер. Приложението помага на пациента да разпознава членове на семейството си и приятелите, а също така напомня за техните отношения и събития от техния живот. Информацията в мобилното устройство се складира прилежно, снимки и видеоматериал, които подсказват на болния кой е. А сега ще ви представим информация за два фестивала, които грабнаха вниманието на нашия екип. Първият от тях е Морски изгреви. От 18 до 24 юли 2015 се проведе второто издание на фестивала на изкуството, духовността, здравето и красотата Морски изгреви в град Ахтопол. Фестивалът Морски изгреви предоставя възможността на участниците да посрещат всяка сутрин излизащото от морето слънце. В продължение на една седмица се състояха различни практики за раздвижване и медитация на плажа,
вечерни представяния като музика и танци, както и лекции и семинари. Прекрасната обстановка е допълвана от присъстващата там арт-галерия. Като част от фестивала се провеждаха диагностики и терапии с големи ценови намаления. Другият фестивал, за който искаме да ви съобщим, е Беглика Фест. В областта на Западните Родопи ще се проведе Беглика Фест от 27 до 30 август. Събитието включва музика, изобразителни изкуства, спорт, философия, иновации и търсещ обществено значими решения диалог. Вече са ясни първите изпълнители. Австрийския диджей от немски произход Dunkelbund и унгарската формация с родна жилка Месечинка. На Беглика 2015 ще се насладим на новия проект на Муза I Play Ninja. I Play Ninja е фантастично приключение, смесващо реалният и технологичния свят, като мост помежду им е фентази сюжет с мобилен телефон. Загадки в гората, приключения с колело, решаване на логически задачи, среща с приказни герои, търсене на петлишки нинджи, лодки, работилници и още много приключения. На предстоящото фестивално издание Йога Мандала ще се включат в програмата с разнообразни практики, терапии и събитията. Екипът на Йога Мандала ще представя най-интересните от разнообразното си портфолио практики, терапии, масажи и йога класове. Морето. Морето и град Бургас. Днес ще ви запознаем с едно интересно изложение на издателства, в което бе представена литература от най-различни жанрове. В изложението участваха и няколко издателства с книги на езотерична тематика, книги за здравословно хранене и пълноценен и мотивиран начин на живот. Изложението се състоя от 22 до 29 юли в новоизградения експозиционен център Флора в Морската градина на град Бургас. Един модерен център с модерна архитектура, предоставящ най-добри условия за изложение, концерти и други събития. И така, вече сме на първото издание на изложението с книга на плажа. Представяме щандът на издателска и продуцентска къща Жажда 98. Както се вижда, заглавията на книгите сами говорят за тематиката и съдържанието, което е включено в тях. У нас особен интерес предизвика един съд с вода, на дъното на който имаше особени камъни. Моника Ганчева, представител на издателска къща Жажда 98, отговаря на няколко въпроси, които и зададохме. Здравейте, вие сте с предаването Здрав дух, здраво тяло. Бих искала да попитам, ако може да кажете няколко думи за вашата издателска къща Жануа 98. Ако може да разкажете малко за дейността на издателската къща, какви книги предлага. Здравейте, радвам се, че се спряхте на нашия щанд. Издателска къща Жануа 98 се занимава, е официален представител на системата на Мирказим Моробеков за България. Имаме всички книги, които са преведени на български език. Също така имаме на гише майкъл книги, имаме книги за личностно развитие. Това са книги за хора, които търсят промяната в себе си, търсят да намерят себе си, да се осъзнаят. Хора, които искат да управляват сами живота си. Каква е връзката на този уред на водата тук с книгите на Моробеков? Това е технология как да имаме избор на вода в нашия дом или в офис. И идеята на цялата концепция все пак е нашето изложение с книга на плажа.
освен с книга на плажа, лято жега, не е нужно да колабираме, хубаво е да почерпим хората и с една истинска вода и предлагаме много книги за водата, защото водата е над 80% от нашето тяло. Един от първите съвети по системата на господин Норбеков към курсистите решили да го посетите сутрин им напомня първите 40 дни поне, сутрин на гладно да изпиват чаша топла вода. А хората на това изложение пият ли много вода, как мислите? Хората като цяло не осъзнават ролята на водата. Минават, гледат книжките и трудно се доверяват. Децата са тези, които са смели и я търсят и си я искат и са любопитните. И най-интересното е, че майките, примерно, даже не се интересуват какво пият техните деца. Може ли? Може. Добре, щом черпите и дори не решава да му обърне внимание, но не са готови хората да оценят, че не е нужно само една книжка да прочетеш, да наредиш частичките от пъзела. Аз обаче осъзнавам, че е нужно да се пие много вода, така че може ли да опитам тази жива вода и да видим как е по-различна от обикновената? Да, с удоволствие ще ви на нея. Заповядайте на здраве. Благодаря. Сега е структурирана. Наистина има добър вкус. И така, продължаваме нашата разходка из първото изложение книга на плажа. Издателство Шамбала. Добър ден, аз съм Деница Пашова и съм продуцент на предаването Здраво дух, здраво тяло. Дойдохме специално за изложението на издателство Шамбала. Бихте ли могли да кажете няколко думи за издателството и как като цяло, как протича това изложение тук? Издателство Шамбала е издателство родено от мечта. Още докато бяхме студенти 90-та година, ние искахме книгите, които четем, да ги споделим с повече хора. И в момента, в който настъпиха промените, за които вие няма как да си спомняте, още в 90-та година си създадохме издателството и то навърши вече 25 години. Идеята ни е, че всеки човек на тази земя има право на достъп до информация. Различни теми на човешкото общуване. Фъншуй, духовни практики, шаманизъм, руни, йога и всичко, за което човек може да се сети, което би му помогнало да върви напред. Имаме поредици, които специално са насочени към личностно развитие, нарекли сме ги магия за успех, тъй като съвременният човек има потребност да не бъде насочен само в една област, а да може да приема живота във всичките му измерения. А изложението е първото по рода си в град Бургас, казва се с книга на плажа и е по покана на самата община Бургас и на този прекрасен център Флора, който вие ще ме поправите, ако бъркам, но мисля, че е новосъздаден, наскоро построен и желанието и на нас, участниците, и на организаторите, това да стане една традиция. Това книжно изложение, както го има в Варна, в други градове, съответно да идваме всяка година по това време в Бургас и да споделяме книгите, които сме издали с жителите на Бургас, с гостите, с туристите, с всички хора, които минават от тук към плажа и взимат книга и продължават. Да, мисля, че това е доста добра възможност за жителите на Бургас и виждам, че има тук книгите са на добра цена, има 20% намаление и се надявам, че повече хора ще дойдат на това изложение. Всички колеги сме подготвили книги с още по-големи отстъпки и това е подарък, който ние можем да направим на нашите читатели, съответно на хората от Бургас. Повече книги да стигнат до повече хора. А скоро Шамбала ще има ли други подобни изложения в някой друг град? Да, веднага след като свършим с книга на плажа, заминаваме за алея на книгата във Варна, която е традиционна вече 5 или 6 година, така че цялото ни лятно турне продължава. Не само певците, но явно и ние с книгите стигаме до хората по-близко до тях. Добре, благодаря ви, пожелавам за успех. И аз ви благодаря, успех на предаването и съм сигурна, че ще го видите. Последният щанд, който предизвика нашето внимание, е този на издателство Лира Принт.
И така, нашата разходка в изложението в книга на плажа приключи. До нови срещи с рубриката Събитие в предаването Здрав дух, здраво тяло. Ах, морето, не достава. Следващата рубрика на Здрав дух, здраво тяло, вкусно и полезно, ще се запознаем с един природен продукт, който прави тялото здраво и красиво. Представяме ви една супер храна – чия. Чия е общото наименование на два вида салвия, които се отглеждат като диви култури. Представляват дребни и твърди семена, плод на растение, което много наподобява градинския чай с изключително малки размери. Години наред чия семената са били използвани като основна храна от индианците от Югозапада и Мексико. Известна като храната за бягане, употребата й като високоенергийна храна, даваща издръжливост, датира още от древните ацтеки. Знае се, че войните на ацтеките са преживявали на чия по време на завоевателните походи. А защо е важна консумацията на чия? Чията е важна, защото първо тя способства за бавното усвояване на глюкозата, като контролира нивото на кръвната захар и същевременно увеличава транзитното време в червата, тъй като чията съдържа значително количество разтворими фибри и има сравнително по-висок вискозитет от други хранителни влакна. Чията е важна, защото съдържа голямо количество антиоксиданти. Тя също повишава съпротивителните сили на организма, благодарение на омега-3 и витамините. Тя стимулира и същевременно подобрява работата на стомашно-чревния тракт и контролира констипацията благодарение на фибрите. Високото съдържание на омега-3 масните киселини повлиява благоприятно върху умственото развитие, подобрява паметта, редуцира проявите на депресия. Чията оказва добра превенция срещу заболявания на сърдечно-съдовата система. Тя помага за редуцирането на норменото тегло, заради ниската си калоричност и свойствата й да абсорбира голямо количество вода и да се раздува, ставайки още по-насищаща. Тя помага детоксикацията на организма, а хидроскопичните свойства на чията позволяват да бъде абсорбирано по-голямо количество течности, като по този начин се запазва голяма част от електролитите, което е важно свойство, особено за хората, подложени на по-голямо натоварване. И не на последно място, чията не съдържа глутен. Можем да обобщим, че чия семената съдържат 2 пъти повече протеин от другите зърна, 2 пъти повече антиоксиданти от боровинките, 5 пъти повече калций от млякото, 2 пъти повече калий от бананите и не на последно място 3 пъти повече желязо от спанака. Какво може да се направи с чията? Може да я поемете по 3 начина. Може да я изпиете, може да я поръсите върху салата, риба, зеленчуци, супа или ако я прибавите в кисело мляко или за всичко, за което се сетите. И не на последно място може да я накиснете. Семената абсорбират голямо количество вода много бързо, обикновено до 10 минути и чията се превръща в желе. А сега няколко рецепти с чия. Първата от тях е пудинг от чия. В шейкър се смесват 1 чаша вода, половин чаша бадеми, 1 банан, 3 форми, щипка хималайска сол, 1/4 супена лъжица канела, 1/4 супена лъжица индийско орехче, 1/4 супена лъжица ванилия, 1 лъжица какао на прах. Прибавете сместа към купа с 1/4 чия семена и разбъркайте добре. Оставете докато не омекнат семената, около 10-15 минути. Разбъркайте отново и се насладете. А сега мляко от чия. Нуждаете се от 4 лъжици чия семена, 2 лъжици сурови орехи, 2 лъжици суров сусамов тахан, 2 лъжици суров мед, 1 лъжица екстракт от ванилия и 5 чаши вода. Накиснете за няколко часа чия семената и орехите в стъклен съд 3 чаши вода и
Изсипете в блендер и разбъркайте на средна скорост. Докато миксирате, добавете пекан, мед, ванилия и след това още една чаша вода. Съхранявайте в стъклен съд с капак в хладилник. Накисването прави сместа богата на ензими. Антиоксидантите в чията помагат да запазите сместа за около седмица. Използвайте като заместник на другите форми на мляко. Чия шоколадова напитка. Нужни са ви 3 супени лъжици чия семена, накиснати в 200 мл вода за поне 1 час. 200 мл вода, 6 пресни форми, 3 супени лъжици лукума на прах, 1 супена лъжица мескито, 1 супена лъжица рожково брашно, 2 супени лъжици какао на прах, половин супена лъжица ванилия и по желание намашкани рейши гъби на прах. Сложете чията и водата в блендер и миксирайте. Добавете останалите съставки и миксирайте. След всичко, което чухте за чията, предполагам, че вече имате желание да се заредите обилно с този продукт. А откъде да си купим чия? Едно от най-добрите места за това са биомагазините. Бургас. Магазинът е ситуиран в град Бургас, улица Цар Симеон I, номер 65. Магазинът ни впечатли с разнообразната си колекция от здравословни храни и напитки. Вътре може да намерите продукти за вашето дете, биомлечни продукти, супер храни, витамини и добавки, зелени храни, брашно, хляб, биокозметика и много други продукти. Естествено, в магазина открихме изобилие от чия. Продават семената на сипно, както и в разфасовки от 100 грама. Едно от нещата, което се наби в очите на нашия екип, беше собствената мелница за брашно, която притежава магазина и с помощта на която се изготвят продукти. Освен това се продават и стандартни мелници за брашно. Управителката е госпожа Мари Тинус. Госпожа Тинус е от Франция, но живее в България и говори перфектно български. Тя самата произвежда биозеленчуците, които се продават в Биобургас. За целта тя притежава ферма в Средец. Може да обобщим, че продуктите в магазина са много и разнообразни. Ако сте от Бургас и сте привърженици на качествената и пълноценна храна, ви препоръчваме да посетите Биобургас на улица Цар Симеон I, номер 65. Днешното издание на Здрав дух, здраво тяло сме на гости при господин Петър Бакърджиев с артистичното име Петронимиус. Господин Бакърджиев е известен бургаски композитор и музикант. Петър Бакърджиев работи като студиен музикант и композитор на балетна, филмова и театрална музика. Създал е множество песни под текстове на известни поети – Петя Добарова, Евтим Евтимов, Христо Фотев и други. Множество песни пише и по собствени текстове. Извършва музикално оформление на поетични стихосбирки, художествени изложби, бенефиси и други. Аранжиментите, вокалите, както и изпълнението на всички инструменти са дело на Петронимиус, който свира на синтезатори, пиано, китари. Също така той използва модерни компютърни технологии за създаване на невероятни космически звуци, с които той рисува върху партитурата като художник.
творческият диапазон на Петронимиус е твърде широк. От обикновена мелодия, през джазова импровизация, до полифонията и контрапункта в пиесите за орган и симфоничен оркестър. Издал е над 40 студийни диска с N-Art музика, която той нарича природна, естествена художествена музика. Здравейте, господин Бакърчиев. Благодаря ви за поканата във вашия дом. Искам да попитам няколко въпроса. Може да ми разкажете малко как започнахте, кога по-точно започнахте да се занимавате с музика и как направихте връзката от музика към по-духовна музика? Да. Това беше доста отдавна. Една далечна година, когато защо не? Когато излетя първия космонавт. Аз много исках да стана космонавт. Това беше моята мечта. Да летя в дълбокия космос, да изследвам планети, галактики и всичко. Обаче последствие разбрах, че няма да стана космонавт, защото не ме приеха в какво беше? Авиационното училище. Защото имат проблеми с очите. И аз си казах, че мога да намеря друг начин. И си избрах музиката за целта. Трудно беше, защото като малък много исках да свиря на китара. Но поне с времена, точно тогава излязаха Beatles. Нашите не искаха да ми купят китара. Казаха, пиано, акордеон, ако искаш, да. Аз реших китара. Китара и какво трябваше да направя сам китара. Ето това зад гърба ми е китарата, която съм направил, която е на 50 години вече тая китара. Тая китара беше действаща и с нея започнах да се уча. Вие сте направили? Да. Изцяло бил съм някъде на 12-13 годишен. Да. Малко така абсурдно звучи, но е факт. Естествено, тая китара, тя няма акустика, за нея трябваше да се правят разни усилватели и така прочее. И успоредно с това, с поялника, с схемите, аз почнах да уча музика. Но коя музика? Започнах да свира с китарата и почнах да свира някакви мои такива странни мелодики и хармоники, които така не се вписваха много в стандарта. Но бях упорит и продължих. Тъй като се оказа, че аз търся звука, тембъра и около всички тези мои странни мелодии и хармонии започнах да се замислям, макар и още тогава, какъв е смисъл на нашия живот. Защо сме дошли на тази земя
И защо живеем толкова малко и кратко, реших в един момент да напиша една пиеса за симфоничен оркестър, за хор и за орган. И я нареках "Да откриеш себе си", да познаеш себе си. Втората част на интервюто очаквайте в следващия брой на предаването "Здрав дух в здраво тяло". Днес в Поглед към изтока ще се запознаем с Тай Чи. Тай Чи, изкуството на движенията от древен Китай, понякога се описва като подвижна медитация. Тай Чи укрепва и лекува тялото и душата, успокоява и концентрира ума и е с доказан благотворен ефект върху физиката, като повишава гъвкавостта, равновесието, мускулния тонус и контрола върху тялото. Древен метод за редуциране на умората, свързване с висшето аз и управляване на енергията Ци, която циркулира нашето тяло. Корените на Тай Чи трябва да се търсят в древен Китай, където още през 15 век се практикува в манастира на Шаолин, а през 80-те години на 20 век навлиза в западния свят, като днес вече е на второ място по популярност в САЩ след йогата. За основоположник на Тай Чи се смята китайският монах Чан Сан Фън, който е бил последовател на даоизма и влага в своя метод основните принципи на това философско учение, според което Вселената е хармонично движение на Ин и Ян, плавно приливане от един сезон към друг, от раждане към смърт. Според философията на Тай Чи, физическото равновесие е ключът към душевния мир, а по своята същност представлява вид бойно изкуство за самоотбрана, тясно свързано с медитацията. Но за разлика от други бойни изкуства, не силата и агресията са в неговата основа, а спокойствието. Упражненията от Тай Чи представляват продължителни серии от плавни движения, изпълнявани едно след друго в последователност, наречена форма. Тези движения помагат на вашето Ци или така наречената вътрешна енергия да се движи свободно из цялото тяло, като по този начин допринася за хармонията между ума и тялото. Контролираните плавни движения и ритмичното дишане имат благоприятен ефект върху физиката, като подобряват координацията и здравословното състояние на организма. Христо Денев е рейки мастер, обучавал се по системата на доктор Самир Кале. В своя Омни Рейки център "Вяра, надежда, любов" Христо активно се занимава също и с Буда медицина, Омни Сайтва, Шигун, масажи и други. Самият той не определя практиката си само като Тай Чи, а като система за здраве, дълголетие и младост. Христо Денев е привърженик на източните практики и рейки още от 2008, след като е преживял автомобилна катастрофа в Флорида. Редица други оздравителни случки от неговия живот и от практиката му доказват ефективността на рейки, Тай Чи и другите негови дейности. Събираме краката на двойна широчина на раменете, дясна длан долу. Събираме дланите по центъра на тялото и издишваме. Издишваме. И издишваме. Днес в рубриката "Да релаксираме" ще направим няколко дихателни техники от хатха йога. Техниките могат да се използват от всеки. Важното е да сте удобно седнали и да сте някъде, където никой няма да ви притеснява. Така че седете в удобна за вас позиция. Може да сте в турски седеж, полулотос
лотос. Няма значение, важно е да сте удобно седнали и гърбът трябва да е изправен. Първата техника, с която искам да ви запозная от пранаяма, е пълно йогийско дишане. За тази цел първо е хубаво да усетим нашите коремни мускули. Слагаме ръцете си на корема и вдишваме няколко пъти чрез корема. Използваме долната част на диафрагмата си. Вдишваме и усещаме как коремните мускули се разтягат. Сега ще дишаме със средната част на диафрагмата. Слагаме ръцете на гръдният кош и вдишваме със средната част на диафрагмата. Вдишваме дълбоко. Усещаме как гръдните мускули се разтягат. И сега ще усетим горната част на диафрагмата. Вдишваме с най-горната част на диафрагмата. И сега ще усетим най-горната част на диафрагмата, как въздухът изпълва ключиците. Вдишваме. Въздухът стига най-до горната част на диафрагмата. След като усетихме всичките си групи мускули на диафрагмата, ще комбинираме всичко. Пълното йогийско дишане включва всичките дихателни мускули. Когато вдишваме, разтягаме коремните мускули, разтягаме гръдния кош. Въздухът стига до горната част на гърдите и изпълва ключиците. И след това издишваме в обратния ред. Отпускаме гърдите, отпускаме средната част на гръдния кош, отпускаме горната част на гръдния кош. Дишането става през носа. Вдишваме, изпълваме с въздух коремът, средната част на гръдният кош, горната част на гръдният кош на диафрагмата. Въздухът стига до ключиците и издишваме пак. Отпускаме корема, отпускаме средната част на гръдния кош и на диафрагмата и горната част на диафрагмата. Отново вдишваме, усещаме как изпълваме с въздух корем, гърди, горна част на диафрагмата, ключици. И издишваме, отпускаме корема, гърдите, горната част на диафрагмата. И правим още няколко пъти тази техника. Може да правим тази техника, като на ум си казваме со на вдишване и на издишване си повтаряме на ум хам. Вдишваме со и на издишване хам. Повтаряме го на ум. И може да направите още няколко пъти тази техника. Производа на тази техника е квадратното дишане.
вдишвате и си избирате някакво число, например 4, 6 или 8, четен брой, и вдишваме пълно йогийско дишане и броим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Задържаме въздуха и броим 1, 2, 3, 4, 5, 6. И издишваме като броим 1, 2, 3, 4, 5, 6. И пак задържаме въздуха, броим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така, с дишането правим квадрат. Представете си квадрат. Дишваме като броим до 6. Задържаме въздуха като броим до 6. Издишваме като броим до 6. И пак задържаме въздуха като броим до 6. И може да повторите няколко пъти тази техника. Дишваме и броим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Задържаме въздуха. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Издишваме 1, 2, 3, 4, 5, 6. И пак задържаме въздуха. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Други техники в някой друг епизод. Благодаря ви. Това беше за днес. Надявам се, че се чувствате отпочинали и презаредени. В следващия епизод ще видите вашия хумороскоп. Ще ви покажем нашето посещение на едно водно енергийно парти, което представя продуктите на Никен. Ще ви запознаем с сакрална архитектура и ще видим втората част на интервюто ни с господин Петър Бакърджиев. Ще ви запознаем и с други интересни теми. Пожелавам ви приятна и ползотворна седмица!